Малко върху тези
Нека преди да легнете и удобно в удобното си легло всяка вечер, да слагате до себе си лист хартия и някакво пишещо средство. Веднага ще попитате защо. Защото мечтата може да ви се появи във всеки един момент. Когато заспивате, когато сънувате, когато се събуждате, тя може да се появи под формата на мисъл, на чувство, на рисунка. Винаги имайте нещо под ръка записано, защото мислите пътуват в пространството. Записвайте ги, дори да ви се струват странни.
представете си, че с всяко издишване вие издишвате всеки ваш проблем. Тревога или грижа. Ангелите поставиха пред вас.
Служение.